Ninja. В сериал История от невидимото с Миро Муравски, Мирослав Муравски Моро. Димитър Канов някъде изчезна, Петър Канов съм аз и с специалните гости, участници на тази, на първите ни серии, Виолета Златарева, Виолина Тоцева, Денис Олегов, който току-що чухте с неговия превод на Есенин, тъмния човек. Гергана Стефанова Гери. И Димитър Петров Регин. Ами ние страхотно нещо щяхме да направим, просто така хубаво го бяхме измислили. Просто някакво невероятно шоу, обаче остана. Нямахме време да репетираме. Го казахме и вчера, страхотен перформанс щяхме да направим за едната бройка и щеше да стане, обаче нямахме време да репетираме. Така че сега вместо перформанс аз ще ви разкажа какъв трябваше да бъде. Така, ще има нещо, да е. Няма да е съвсем нещо, но няма да е това, което гледаме с тази част, която сме нарекли екология. И аз по този повод, понеже по принцип идеята за този тип формат на събитие беше да обединим тук всички хуманитарни изкуства, хуманитарни науки, да има и някакви дискусии, па и театър, па и лекция, за всичко от трифенома, понеже нали, празнуваме рождение ни. И това е идеята, че с това събитие на първи епизод започваме една такава серия подобни формати с по-малко хора, които да се представят по-добре от някакъв такъв перформанс сценарий. Ами сега, значи... Ами ние страхотно нещо щяхме да направим, просто така хубаво го бяхме измислили. Просто някакво невероятно шоу, обаче остана. Нямахме време да репетираме. Иначе страшно бяхме измислили, значи... Еми, да, ама... Абе, значи беше идеята, понеже нали, то такова, какво се наричаше, site specific performance. Съобразяваме се с мястото и сега се чудих, сега като сме в някаква заешка дупка надолу се слиза, какво трябва да бъде и си викам, ето тук някакви альтернативни хора, учелници един вид от сегашния живот горе. Сме се събрали в някаква дупка и там малко като underground на Костурица, така ми седеше. И си мисля сега някой ни е казал, че горе става нещо страшно и ние да не излизаме. И това беше общо идеята, че излизаме тука, чува се някакви сирени,
господин заговорителя, Смиро казваме, а, ако не стане някакви страшни работи, в никакъв случай няма да излизаме, защото страхотия бедствие, горе, такива работи. И от публиката вие се обаждате, примерно. Казвате, ма не, това е шоу просто, тук нещо ни баламосва. Аз викаме, как ви баламосваме, бе, горе са, войните се връщат, то диктатури навсякъде, то генномодифицирани вируси, то изкуствен интелект в дронове, да те следят, като не си с диктаторите, да те цъки, да те убият веднага, то и в този момент влиза Димитра Канева в ролята на... Ей, хора! Какво сте се събрали тук в тази знаешка дупка? Вижте каква е прекрасна вечерта навън. Ама вие защо и вие идвате? И вътре в тази дупка, смисъл... Да, малко е студеничко навън. Малко е студеничко навън, признавам, обаче все пак вечерта е прекрасна и предлагам да отидем в парка. Хайде! Хайде! Парка! Абе, глупости, ти не видиш ли какво става горе? Къде ще излизаме? То просто е нещо страшно. И то верно, наистина. Войни, чудеси, ужас. Да, виж, планетата изгаря. Ледниците се тупят. Ще се изпържим всеки момент. То атомни бомби, водородни. Ох, помня тук да вземем един глобус. Ще малко ще остават само хлебарки горе. Така ли е, не трябва? А сега ли? Ами аз мога да ти докажа, че е така в 4 точки. Добре, хайде да чуем. Хайде да ви. Може да отиваме в парк обаче. Ако не ти докаже. Да. Чакайте точки. Тук на портите мрак е застанал. Излезем отвънка и право в него. Мрак на портите в 4 точки. Едно. Един луд славянин убиец ме гледа от огледалото. Та така се казвам насилник, аз се казвам жесток в безчувственост. Стъклото нищо не ми трепва, когато мъчат някого. Киевската и московската ми душа на древна рийка, на клада и на цар пушка, на изнасилачи, на жертва едновременно и мъртва, като дявол бюрократ на Иван Карамазов и като вий на Гогол. Болен съм от всеки и като всеки от нас, от вас, от баналната болест, вендета към всичкото, заради това, че съществува, заради това, че съществувам. Надолу слезнете съня си, виждам надълбоко в сърцето си, че съм някъде там, съм черен българин, джихадист, журналист, съюзник съм на Тамерлан, под Ятагана от Бухара. Волга е червена и всички села под Днепър и Днестър, горите им тела горят. Аз тайно се хилят за стените на Крега Мал и на Плиска, подкупени от Цимиски Игор, тъмен герой, порта на НКВД, агент Боб Бобич Бобченко. Когато тук наяве съм добър от другата страна в света ми Бобов дол, се кискам злобна страст да мъча, да изнасилвам, да изтезавам, да заличавам, да убия всички, всеки, всичко в света. В съня ми влиза ранен отдавни, висок в изгнила кадетска униформа. От подпукналото му лице капе тежка вода и кръв. Шепти в ухото ми, Николаев гори, събуди се, аз учих там. Върви си, Волф, върни се от дома. Трима фашисти, танкисти, три весела и друга влизат. И цялата история и география се слива в една точка в очакване на варварите от всяка имперска шумерска цивилизация. Съществува някога, някъде. Четири тежки метала, радий, плутон и уран, радон от Харес, царството на Плутон. Четири е числото на злото в Китай, школата на Питагор в Сицилия. Четири е уйгурска тинейджерска група. Те са младежи без перспектива. Свирят апокалипсис 9-8. Само 5 по 5 бомби над Киев, само 55 по 55 случайни цивилни жертви на бомби днес, а който убие човека, убил всички хора, но това не е истина, сън е след петия сън, в 5 часа сутринта, бомба сме, то е ясно, Западът е виновен, Изтокът е виновен, ние не, ти не си, аз не съм. Пазави меня на закатия дня, съня си изтезавах днес млада жена в Украина, убих бебето и на това не е садизъм, съне, елате ни вижте, само 5 по 5 деца жертви на случайно обстрел днес, Николаев, нищо лично, дълбоко душата си, аз съм чеченец, войник, наемник, килър, отличник, Фал Джазира в CNN, Афитар Тас, Татар Тас, реже глави, нищо лично, там съм да убия всички депутати рептили, та да загинат нас марсианците, навсякъде по тази плоска планета, не идвам да спася, идвам да убия един човек. Мен и да загинат всички руснаци, украинци, американци, всички европейци, африканци, австралийци, всички евразийци, всички
пророци, всички пороци, всички марсианци, всички рептили, всички хора. Две. Втората точка. Двойна вода. Тежка вода. Днес две е числото на Марс. Всички сме двойкаджи и марсианци. Кацаме на Земята, за да поробим, експлоатираме всичко. Да смучам човешка кръв с машините си. Всеки нов Хитлер печели избори и избори. Срещите си по радиото. Войната вече навсякъде скрита зад всяко огледало, във всеки дом в Евразия. И чака само лек полък от хаос и злоба, за да избухне окончателно. Ще ни убият ли бактериите на гниенето, преди да сме изпепелили всичкото фарийския ни марсиански Рагнарок? О, предци от Валхала, анимирани от Марвел. От тенгри небесна шир, пълна с изтребители. Перуне Кресненски, ти от пистите до Вихрен. Бендидо в дън горите, изсечени до голо. Христе Боже от отвъд, Мириам от тук, пророче Мохамед. Има ли лечение за нас, радиоактивните? Три. Деветима проспаха ареста. От 13-те останахме само 11. Всички арийци, но 11-те е Локи. Арбат опустяха до гробище. Тони, Тони, човече Божий, мъртъв си влюбено копеле. Светът е прост мюзикъл за чукана торф уестсайта на Киевската Рус. Ракетите хвърчат напред, за да помелят Евразийския съюз. Докато акули доналапат ресурсите по глобуса. Но всичко е на карта, не играе. Каквоко просто задраскаме няколко стотин народа. Кой ще спечели в руската рулетка с синя планетчица в цевта? Коя е призрачната мъртва жена, която ще го прошушне тайната на винаги печелившата дама Пика? Но само аз съм това. Само аз знам коя е тя. Защото аз съм тя. Мъртвата Мария. Просната изнасилена на площада, град Николаев, пред черквата Николай Чудотворец. Четири. Четири сантиметра под мартенския сняг. Аз съм снежинка. Сърцето ми е снежанка. Замръзнала е в праните, пробойните, прободните от пуерторикански руски нощчета. Ледът го държи здраво и цяло, но слънцето вече го разтапя. Фонтаните ще изригнат навсякъде в мора воалено. И толкова съм изморена, че смъртта изтича от очите ми, сърцето ми се стопи и капе по бузите ми. Горещите киносалони, в горящите киносалони. Нощ е преди зората във всички овъклени киносалони, по пода е мокро оталено. Изгревът ще дойде и тук, когато нямам вече сърце в гърдите си, за да има там място за нас. Вълшебната лампа, в разрушения дом в огън и в руини, дума ни, който вече не съществува. Разбирам какво се опитваш да ми кажеш. Обаче, точно за да не станат тези неща, които ти си писал, трябва да действаме всички заедно, а не просто да седим и да се крием в тук, в тази дупка. Трябва да излезем навън. Не мислите ли и с... Здравейте, сигурна съм, че и вие ще се съгласите с мен, че не е хубаво да се крием в някаква дупка, ако искаме да променим нещо, а трябва да излезем навън и с радост... Благодаря. Ето, с радост и с вяра и с любов и с надежда, пак да пеете всички тези хубави песни, ама да ги пеете по улиците и в парка, а не тук за Вриани. Ами какво ще правим там всички с зомбите? Тя ми докажи, че не е така. Какво нещо светло има ли в нас изобщо, в мен, в теб?